Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още от поредицата с мод ревюто, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не сидите всеки ден. И може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. Кво ми сириш, бе? Ауч! Така както сте видяли от курицата на днешният епизод, ще разгледаме Predator мова. Аз още не съм трил нищо отпреди. Пък и бях забравил за тази поредица колко ми е интересна. Надявам се и на вас. Имаме 8 различни костюма. И ако помните от последното мод ревю, всеки костюм беше все по-силен. Започваме с първия. Който не работи. Добре, да пробваме втория. Направо чудно. Така. След 90 000 опита, мисля, че намерих работещ костюм. Добре бе, yes! Най-накрая! Тъй като издирването на работещ костюм за този мод е адски трудно, ще ви оставя линк долу в описанието за този, който тръгна. А не знам колко от вас са гледали филма, обаче той е много як, така че ви го препоръчвам да го гледате. Както виждате, ходя си нормално, но ако се затичам, е доста по-бързо от обикновеното. Я да видим и дали скача на високо. Ами, средна височина. Всъщност, ако задържа спейса, мога да скоча и по-високо. Я да видим колко високо мога. Ами, толкова с някъде. Той като цяло не е някакъв от супергероите, е просто някакво гадно извънземно. Така, като се блъскам в колите, не им правя абсолютно нищо. Помните, когато играх с Хълк или Тор мода, когато се блъсках в тях, направо ги правих на пихтия. Обикновената атака е ето тази. Някакъв си електрошок. Доста готин ефект излиза след като го изстрелям. Това са някакви цветенца или какво трябва да бъде? И ако стрелна по кола, не правя нищо. С R бутона мога да хващам хора и след това да ги убивам по два начина. Нека ви демонстрирам. Първо доближаваме се до него, натискаме R, за да го хванем. И този тук иска да го пази. Абе, я си гледай работата. Мога да си го държа с ръката колкото си пожелая. Малко е бъгаво това, но няма как да се направи по по-добър начин. След което, ако искам просто да го убия, натискам отново R бутона. Ау, това беше брутално. Така, ако обаче искам да я разкъсам на две, задържам R бутона. Ето така. What? Това гръбначния и стълп ли трябва да бъде? Май да. Олеле. Реално извадих от едната руса, втора руса. Това е много лошо. Базикам се, не го приемайте лично. За жалост, тази атака обаче не работи върху автомобили. Аз бях близо до плажа и така и не го тествах как е във водата. Я чакайте. Мога да хвана и кученцето. Не трябваше да го правя, стана ми жал. Да му се не види. Мога ли го разкъсам на две? Две кучета! О, не. Саунд ефектът обаче е много як. И този гръбначен стълб, дето изкача от нищото. Добре, че поне тича по-бързо, защото наскок никакъв го няма. Бомба! Уху! Той дори може да плува. Обаче ако... Моля, плуването му е бъгнато. Ако дам да плува бързо, се залепя за земята. Това определено е бъг, който не са видяли. Предатора стои залепен за земята и току-що май убих тази рибка. Да, опа. Чакайте да изплувам, че ще взема да се удавя. Нещо интересно, което не го е имало при супергероите до сега. Това извънземно разполага с невидим режим. А именно ето така. Това не ме прави на духче, просто ме прави невидим. Което е доста яко и искам да го пробвам дали ще работи с полицаите. Добре, ето че ме подгони полиция. Искам да пробвам едно нещо. Стигате! Мога ли да разкъсам повторно? Не. Така.
Ето ги полицаите идват. Тъй като обаче полицията е скриптирана и си мисля, че ще ме вижда дори когато съм невидими. Я? What? Не ме вижда! Това е много яко! Не го очаквах! Вижте ги, вижте ги! Търсят ме! Мога да ги изненадам! Господа полицаи! Ще изчакам да спрат да ме преследват. Мога да се блъсна в тях май. А, когато се доближа твърде много ме забелязват. Ама то си получи карма за това, дето ме застреля. Веднага го прегазиха. А! Добре, явно и като стрелям за секунда ме виждат. Но като цяло, ако не ги доближа на половин метър и не се появявам, няма как да ме видят, което е много яко. Преди да преминем към различните видове атаки на предатора, искам да ви покажа и още едно готино умение, което той има. И не, не е прахосмукачката, която се чува на заден фон. Като натиснем X бутона, преминаваме в един специален режим на виждане. Честно казано, нямам си никаква идея какво точно трябва да представлява това. Само доколкото виждам, светлините се виждат в различен цвят. И всичко, което свети, изглежда по по-странен начин. След което имаме термално виждане и нощно виждане, което през деня обаче е отврат. Така. 22. И може да видите през нощта колко по-готино се вижда. А сега е време да разгледаме и различните атаки. До сега използвахме оръжието ни, което беше на рамото. След което имаме Self-Destruct, което е самоунищожение. И не знам дали точно с него трябва да започна. А, всъщност мога, да. Имаме някаква прица, окей. Всъщност не трябваше да започвам с него. Умрях. А, това беше много яко. Добре. Лошо начало с атаките. Имаме някаква атака, която сваля кожа. Я да пробваме. А, всъщност... А, трябва първо да съм хванал някой. Добре. Така. Хванал съм я. И сега... О! О! Уууу! Майко мила, направо я разфасовах! Това е брутално! Олеле, майко! Съжалявам много. Не исках да го направя. Следваща атака, някакъв хук. Да, ама как се използва този хук? Добре, току-що прочетох. Това е за закачане на хора върху дървета или някакви превозни средства. Така. Не, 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 не! Айде! Без да искам. Добре, нека пробваме сега. Хващаме жената и да речем върху тази кола. Опала, закачена е. И сега ако тази кола потегли, ще започне да я тегли. Олеле майко! Олеле майко, колко е счупено това! Ужас! Я да пробвам върху дърво или върху нещо друго. А, върху сграда също мога. Мале! Аз реално я обесих. Ай! А върху стълб мога ли? А чакайте да пробвам. Трак! Я да пробвам върху този стълб. Чакайте, че... Ето така. Ха-ха-ха-ха! Това изглежда много страховито обаче. Следваща атака. Някакви шурикени. Я тях да ги видим ето така. Наруто! Това е сено съм в Наруто. Ей, този много криво го хвърлих. А, той се върна при мен. Окей. Ако не оцеля нищо, се връща при мен.
Уу, пачки по стотачки. Я да го хвърля по кола. Ще изпукам ли гумите? Не. За жалост този мод е слаб, ако става дума за автомобили. Само че виждаш, шурикена се вижда. Забит му е в колата. Добре. Това поне е реално. Я чакайте да го направя на спряла кола. Да речем да изкарам ето този гражданин. Добре, гражданка. От колата. Слезте, госпожо. Така. И сега да нашивам колата с шурикени. Моля да чупя прозореца. То реално... главно някъде надолу се забива. По-скоро по средата на колата. Нито мога да спукам гума, нито да чупя прозорец. Който не е много яко, ама... както казах, мод, който е стар. След това имаме някакъв диск. Това трябва да е нещо подобно на шурикена. Не, той е проследяващ диск, окей. И се връща след това. А какво ще направи на човек, като го хвърля? О, той убива дори по двама! Окей, и ми се вижда в ръката. Това е готино. Един вид като бумеранг по-скоро. И последната атака е някакъв комби стик. Уууу! Това е готино. Я да видим. Кръц! Забих и го. Моля си го взема. Да, има си дори команда, с която мога да си го взема. Найс! От гледна точка на реализъм ме кефи. Добре. Ако го хвърля по кола, забива се в нея. И то много тежко. И сега трябва да си я догоня обаче. Стой бе! Ами хора, това реално бяха всички атаки на този предатор. Ако мога да ви е харесал и искате още подобни ревюта, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!